И така, и сега за мен е удоволствие да представя пред вас интернет телевизията SofiaTV. За първи път тази година и всъщност мисля, че в Европа ще има едно тотално онлайн отразяване на София Филм Фест, което е идея и реализация на телевизия SofiaTV. Моля да се представите. Hello everybody, my name is Haris Tarabis. Sorry, I'm going to speak in English. Christiana is going to translate. Работим заедно, казвам се Християна Славкова. Името на партньора ми се казва Haris Tarabis, основател и управител на Unitras Media. Our company, we are Internet TV enablers, which means in few words, we launch Internet TV stations. Компанията предимно занимава с доставяне на интернет TV станции и платформи, което означава, че предоставя услугата по реализиране на интернет телевизия. We are here today because we run SofiaTV and through SofiaTV we come in an agreement with Sofia Film Festival for the broadcasting of the festival to the world. Тук сме от позицията на SofiaTV, собственост на Unitras Media, с удоволствието да ви представим сключването на споразумение с Sofia Film Fest по неговото отразяване. I'm not going to say any more details about SofiaTV because it's easy to watch us. Just go to sofiatv.net. You're going to find everything. Няма да изпадаме в детайли по описание на това какъв тип медиа сме, защото най-лесният начин е да посетите нашия уебсайт www.sofiatv.net. I just want to mention some major points why it's interesting and important this agreement between the Sofia Film Festival and SofiaTV. Просто бих искал да акцентирам върху някои детайли, които правят всъщност толкова важно това споразумение между Sofia Film Fest и SofiaTV. Because we are going to broadcasting 24 hours, 7 days a week, and it's going to be also after the finish of the festival, it's going to be available on the internet. От гледна точка на това, че основната характеристика на една такава интернет медия е излучването и 24 часа в деня, 7 дни в седмиците, както и организирането на отделен TV плеер, посветен на фестивала след приключването на събитието. Actually, we maximize the impact of the festival. На практика по този начин максимизираме влиянието и на фестивала. We maximize the sponsor exposure. По този начин се максимизира и ползата за спонсорите. And of course we maximize the promotion of the participant films. И разбира се, най-важното е, че по този начин се максимизира представянето, промоцията на филмите, които участват в фестивала. In a few words, Sofia Film Festival is going to keep running after it's finished. На практика, това, което ще се случи, е, че Sofia Film Fest ще продължи да се движи, да може да бъде наблюдаван, след като реално приключи. Това, което аз бих искал да добавя, винаги съм казвал, че фестивала започва, продължава, свършва и си отива, но каталога остава. А сега не само каталога ще остане, но и движещи се образи, които ще продължават да бъдат излъчвани по SofiaTV. За нас това е един много любопитен експеримент, защото ще има възможност хора, които няма да са в София, в цяла България и извън България, да са свидетели на духа на този фестивал и на това, което се случва. Надявам се, че вие активно също ще участвате в този пълноценен фестивален живот. И това, което също е много важно за нас, е, че след края на фестивала, благодарение на SofiaTV, ние ще имаме един видеоархив, който да може да винаги да ни служи за това какво е станало на тази годишния фестивал. И надяваме се това партньорство да продължава и за бъдеще.
Just one more thing to add and we finish. Още нещо и приключваме. Actually, Sofia Film Festival has really impressed me because you have the vision to realize the thing that what we call TV is changing today. Това, което на практика впечатляващото с София ТВ и проекта с София Филм Фест, е, че може да се забележи тази нова медия, която на практика променя идеята за телевизия. And also the distribution of films is changing now. Това, което също се променя, е и начинът, по който би маха могли да се разпространяват и филмите. We are going to offer to the through Sofia Film Festival to the participant filmmakers. Надяваме се да имаме възможността да предложим чрез и със съдействието на София Film Fest на филмите, които участват, на създателите на тези филми. A new distribution channel for the Balkan films. Една алтернатива, нов начин на разпространение на тези филми. Which supports video on demand and digital cinema distribution. Като се използват основните характеристики на video on demand и video distribution. And we meet now the specification of the media program that they already be announced last year. Това, което ще е необходимо също, е спецификацията на програмата медия, която беше обявена от миналата година. And actually right now Sofia Film Festival have the unique opportunity. На практика в момента Sofia Film Fest има уникалната възможност to be the pioneer in digital distribution. Да бъде пионер в медийното разпространение. Which obviously it's maybe the future of distribution of films. Което всъщност е и бъдещето на начина на разпространение въобще на такъв тип продукции. Много благодаря. Да бъдем пионери на нас ни се случва не за първи път и с удоволствие ще сложим тази връзка. Надявам се наистина да имаме ползотворен резултат от взаимното партньорство и това да се види от всички вас. А и тези, които не успяха да дойдат на тази пресконференция. Имате ли въпроси? Ще има още една пресконференция, знаете го много добре, в края на февруари. Първо Жоро Ангелов има въпрос. Много ви благодаря. Thank you very much.